Здравейте, вие гледате поредния преглед на печата с Давид. Започваме с рекорд, поставен от дете, малкият Беннет Айхорн, от щата Луизиана, който е уловил най-голямата риба до сега, за спортен риболов става дума. Беннет е хванал тарпон, който тежи 77 кг. Поредната любовна измама и за съжаление не последната. Мъжо, аз съм мъж. Джейми Пандит от Канада. Това е рожденото име на този индивид, по-късно прекръстена на Джейн Пандит. Сменя пола си, чрез хирургическа намеса, превръща се в жена, намира си годеник и в продължение на 16 години крие от всички, включително и от него, че всъщност е родена като мъж. Написали сме 16 години благородна лъжа, може да се поспори колко е благородна. Но интересното тук е, че годеникът не го взима много на сериозно това и не я е изоставил. Казва, че се чувства щастлив. Подобно джендърство, така да се каже, наблюдаваме и в Холивуд. Актрисата Елън Пейдж, също тя пък в обратна посока, вече е решила, че е мъж и ще се казва Елиот. От любовните преминаваме към еротичните новини. Женските гърди могат всичко. Както виждате, драги зрители, наистина могат всичко. Върху тях може да се поставят чаши с кафе, можете да си държите телефона, може да държите дори бира, стига да имате гърди. Приложение за коронавируса изпрати жителите на Турция да се разхождат на гробищата. Там действа така апликация, която отцветява в зелено или червено, в зависимост от степента на опасност различните градски райони. И незнайно защо на картата са отцветени безлюдни места като извънградски пасажи за разходка. Но за сметка на това гробищните паркове са отцветени в зелено и там е безопасно хората да провеждат сутрешния си джогинг. Младоликата Голди Хол, това е майката на Кейт Хъдсън и бившата съпруга на Кърт Ръсел. Тя изглежда, както виждате, на 75 години. Интересното при нея е, че не се е подлагала на пластични операции, или поне така твърди, но описва пред списание Wall Street Journal, че води много икономичен начин на живот, много е спестовна, цепи всяка стотинка и поддържа младежкия си вид с приятни емоции и спокойствие. Ако искате, пробвайте и вие да видите дали е вярно и успешно. Това беше от мен. Пожелавам ви приятна и успешна седмица. Бъдете умни, абонирайте се за Вестник България днес.